Очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да им се изпрати благословението Йорданово, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, като споменем всички свети, пречистата преблагословена, славна владичица наша Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други го и целият си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и няма ли достатъчно думи да разпеем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбиви Царю, или сега чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Помазва се Божията рабиня Михаила, вселена радостта, за душевно и телесно здраве, за да слуша вярата. Твоите ръце ме сътвориха и ускориха, за да ходим по стъпките на Твоите заповеди. Амин. Амин. Кръщава се Божията рабиня Михаила в името на Отца. В името на Отца и Сина и Святия Духа. Тя обича водата. Ей! Няма. Печата на Духа Святаго. Амин. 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 Печата на Духа Святаго. Печата на Духа Святаго. Амин. Да, вече трябва да Постригва се Божията рабиня Михаела в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Хайде сега ще ви обиколим около купела да благословим това, което направим. Велици, о Христа, кръсти сте ся, о Христа, облеко сте ся, алилуя. Велици, о Христа, кръсти сте ся, о Христа, облеко сте ся. Премудрост, прости услыши Святаго Евангелие, мир се и Духове Твоему. От Матея Святаго Евангелие чтение, слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, първо време да не сте ученика отидоха на Галилея на планината, дето е бе заповядал Исус, и като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха, и като се приближи Исус, заговори им рече: даде ми се всяка власт на небето и земята, и тъй идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на
и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всички дни до свършване на света. Амин. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! От здравица се измишат всеки път си полично. Оправдана си, осветена си, убита си. Ти Михаела се кръсти, ти сега помаза в името на нашия Господ Исус Христос. Помилуй нас, Боже, според великата Твоя милост, молим Ти се, чуй ни и ни помилуй. Още се молим за мило живот, здраве, спасение, посещение, прощение, добро преуспяване на Божествената Божия Любина Михаела, защото си милостив и човеколюбив Бог, и за това на Тебе слава отдаваме, на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги, и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже наш, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сину и Святому Духу и нині присно и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови Христос истинския Бог наш, който добре да се кръсти от Храм, заради нашето спасение, по молитвите на своята пречиста и пренепорочна света Майка, на светите славни и всехвални апостоли, на преподобните и богословци наши и всех свети да ни помилува. Молитваме, свети Отец наши, Господи, Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Твоето име. Благодарствено и мирно житево, здраве, живо спасение подаш, Господи, новопокръстената Божия Любина Михаела, възприемница Петя, и с празник разлучи се и съхрани на многая лета. Който да я пази, да я наставлява, всяко едно добро богоугодно дело. Чух ти кога казано в молитвата на оглашението, запиши в книгата на живота си, съедини на славото на света си отпечати върху нея името на нашия Господ Исус Христос. Честит празник на всички, Божието благословение и милостта му да бъде върху всички вас. Амин. Честит празник. Слушай, ще ти дам горе да изберат за здраве на всички. Сега ще осветим това и те ги оставите на така.